ако няма други благодарности. Както знаете, е молитвено събрание, ще се молим, ще отделим малко повече време за молитва. Но преди да се молим, нека да насочим нашето внимание към Словото на Господа. Ще прочетеме от Битие, 6 глава, започвайки от 5 стих надолу до 9. И като видя Господ, че се умножава нечестието на човека по земята и че всичко, което мислите на сърцето му въображаваха, беше постоянно само зло, разкая се Господ, че беше направил човека на земята и огорчи се в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човекът, когато създадох, човеци, зверове, влечуги и въодушевени птици, понеже се разкаях, че ги създадох. А Ной придоби Господното благоволение. Ето Ноевото потомство. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Той ходеше по Бога. Амин. Нека да видим за момент нашите глави. Алелуя. Господи, отвори умовете ни, така че Словото ти да оживее в нас. Господи, да не е просто теория, да не е просто нещо сухо, а да бъде живот в нашите сърца. Молим ти, Господи, да оживотвориш сега всяка дума от Словото си. На нас дай, Господи, внимание. Дай да насочим цялото си внимание, да не отклоняваме вниманието от това, което ти имаш да ни кажеш. Молим се още, Господи, дай ни мъдрост, дай ни сила да чуваме и да изпълняваме думите ти. Дай ни тази вечер те да се проповядват не от човека, Господи. Човека е в слабост, в немощ, но ти си силния. И ти си този, който спасяваш. В името на Исус се молим. Амин. Ще прочетеме и друг текст от Словото, намираш се в Битие 6 глава, но продължавам от 11 стих. Прескачаме няколко стиха, от 11 стих надолу продължаваме. И земята се разврати пред Бога, земята се изпълни с насилие и Бог видя земята и ето тя бе развратена, защото всяка твар се обхождаше развратно на земята. И рече Бог на Ноя, краят на всяка твар се предвижда от мене, защото земята се изпълни с насилие чрез тях. Затова ето ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, стави да направиш в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън с смола. И Ной извърши всичко според както му заповяда Бог, така стори. Амин. Когато четеме за Ной, всички знаят, Ноев потоп. Бог погледна и каза, всичко, което хората измислят е само зло. Всичко, което им идва на ум и плануват е само зло. И Бог се разочарова. Бог се огорчи от това. Защото той беше посял нещо добро, беше направил нещо добро. Обаче греха, на който се отдадоха хората, го превърна в зло. И Бог каза, ще унищожа всичко живо, животни, хора, но идва красивия момент. Каза, а Ной придоби Божието благоволение. Затова мечтая всеки човек, всеки истински вярваш, да придобиеш Божието благоволение. Бог да каже, Божията милост е върху теб. Моята милост е върху теб. Бог да каже, придоби моето благоволение. Затова въпросът в нас е, какво видя Господ в Ной? Какво видя в характера на Ной? Искам малко да поговорим тая вечер, това е темата, характера на Ной. Както казах, ще гледам да бъда кратък, за да имаме време за молитва, затова няма да засегна всички аспекти на характера. Но върху три неща искам да се спра, които са много важни. Ноев е характер. Какъв беше? Така че да накара Господ, да каже Господ, каза, Ной придоби моето благоволение. Първото нещо, за което искам да говорим е твърдост. Цялото човечество, поредението на Ной, словото ни казва, беше извратено, развратено и се отнасяше и живееше така. Това, което се задавам аз въпрос,
Как така Ной, между всички тия развратни хора, той не се беше заразил с това? Обикновено, нали, казват, с каквито се събереш, такъв ставаш. Ной имаше в сърцето си нещо, в характера си нещо, една твърдост, която не позволяваше общото течение да го завлече. Общото течение влачи надолу камата, обаче, нали, казва, че само мъртвата риба плувала по течението. Но имаше достатъчно твърдост в себе си. Без значение какви са хората около него. Той не стана като тях. Без значение какво правеха. Колко развратени бяха. И сигурно всички онези неща, които правяха по неговото време, това беше модерното за това време. И ако той искаше да е в крак с модата и с тях, трябваше да прави това, което те правят. Само че Ной в себе си имаше една твърдост. Неговият характер не се повлия, неговото сърце не се повлия, неговите действия, неговите мисли, неговите постъпки не се повлияха от това, което правят хората около него. Напротив, Ной се опитваше да влияе на тях, а не те да му влияят на него. Твърдост. Защо говоря за това? Ами, всички знаем, че живеем в последно време и нашето поколение не е по-различно от поколението на Ной. Извратено, греховно, пълно са с какви ли. Хората всеки ден измислят, и колко изобретателни са, когато трябва да измислят някой грех. Ако е за нещо умно, няма да го измислят добре. Обаче някой е глупост, някой е грях, нещо извратено. Откъде им идва до това? Защо знам откъде им идва. Знам кой е източника на всичко това. Всички знаем. За да останеш неповлиян, се иска твърдост. Твърдост, на която много християни днеска, как да кажа, не че не са способни, но не си дават зор. Защото да останеш угоден Господу, чист, се иска точно това, твърдост. Когато си между толкова много хора, извратени хора, и ти правят едно и също, ти да кажеш, аз няма да правя това. Ма всички го правят. Може. Но аз няма да го правя. Аз няма да бъда там. Аз няма да бъда в това. Тогава идва атаката на течението. Почва да те карат, да искаш да си като тях. Почва да те натискат. Затова е нужно твърдост, да устоиш на това течение. Да кажеш, не хора. Няма да бъда като тях. И спомням се на времето, когато влязох в казармата, мъжете знаят. Влизам в казармата и всички от моя взвод казват, ти не пиеш, ти не пушиш. О, ние ще ти научим. Казах, няма да можете. А, ще видиш, ще успеем. Не, не успяха. Не го казвам за това да се хваля аз, кога съм направил. Но има моменти, в които трябва да станеш твърдо да кажеш, не, няма да бъда такъв. Има моменти, в които трябва да кажеш, няма да ми повлияе това. Правете каквото искате, аз не мога да спра никой, обаче аз няма да правя това. Твърдостта, с която всеки християнин трябва да притежава. Ако ние искаме да угодим на хората, ако не искаме да се харесаме на хората, никога няма да се харесаме на Бог. Така че трябва да дойде избор. Трябва да дойде момента избор в нашия живот. На кой искам да се харесам? На хората или на Бог? Ако искам да се харесам на Бог, защо се притеснявам течението на къде отива? Стой твърд върху това, което знаеш, че е правда. Той е твърд върху това, което знаеш, че е истина. А Божиите истини не се променят. Те не са като човешките. Днеска едно е хубаво, утре същото не е хубаво. Или обратно. Божиите истини не се променят. Така че стой твърдо. Първото нещо. Второто нещо, което ме възхищава в характера на Ной. Търпението. Търпението, с което трябваше да строи ковчега. Не мога да си представя колко време го строи. Помните ли? Някой помни ли? 100-120 години. Богословите казва така. Представите ли си какво е? Продължение на 100, над 100 години. Всеки ден да ставаш и всеки ден да правиш едно и също нещо. Днескашните младежи ще да кажат, това ми е скучно. Скучно ми е, това е едно и също, трябва да има някаква промяна, нещо различно. Представете ли си продължение на повече от 100 години. Ставаш,
Отиваш гората, отичаш дървета, носиш ги, обработваш ги, строиш ковчег. Ден, два, три. Тате, утре какво ще правим? Същото. На другия ден? Същото. Е, стига де. Търпението, докато изпълняваш Божията воля. Ние обичаме бързите неща, нали? Как беше една дума, дето се чудих, какво означава един път? Инстантно. Бързо, моментално да става. Нали? Питат ме какво нали, има за пиене? Инстантно кафе. Аз като не знам, аз като не пия кафе, викам, аз, на мен ме дайте константно. Нали? Шугувам се. Ти викат, не знаем кое е това. Това викам, аз не знам кое е инстантно. Ама... Друга тема. Искат бързо да се случват нещата. И когато едно нещо не се случи толкова бързо, те се казват, обикновено се отказват. Забележите, днескашните хора и много днескашните християни, много неща започват, малко неща довършват. Не стига до края. Защото омръзна ми. Омръзна ми да служа на Господа. То, на всяко богослужение едно е също. Да, четем Словото, молим се, ми то е едно е също. Това трябваше да прави Ной. Защото Бог му каза. И всеки ден едно и също. Всеки ден едно и също. Ставаш, сечеш дърва, обработваш ги, строиш ковчег. Бавничко, лека по лека. Напредъка съвсем бавно се вижда. 120 години. Само това. Само това. Колко от нас ще да загубят търпение? Казва, това е безсмислено. Омръзна ми. Търпението да вършиш Божията воля. Търпението. Бог ти е казал нещо. Правиш го. Но то не се случва, кой знае какво. Нищо. Правиш го. И продължаваш. Аз искам нещо по-интересно. Нали? Сега сме хора на нещо да ми е интересно. Нещо да ми е забавно. Ами не им беше много забавно да ви кажа. Тежкият труд. Всеки дневно. Не им беше забавно. Но това търпение. Повече от век. Повече от век. И после казваме, защо Ной придоби Божието благоволение. Ами има причина. Има причина за това. Значи, казахме твърдост, търпение и другото нещо, няма да подменям вярата. Вярата. Естествено, всеки, казва, брат Янчо, аз си вярвам, всеки вярва. Но забележителна е вярата на Ной. Забележителна е. Бог му говори веднъж нещо. Каза Бог, аз съм намислил да сложа край на този свят. Край на човек, край на животно. Трябва да построиш ковчег, даде му точни указания. Говори му как. И после 100 години нищо. После не се казва, че му е говорил чак когато свърши ковчега. Тогава Господ каза, сега влез ковчега. А от първия път, когато му говори до втория път. Когато някой път си мислим, че Бог мълчи, всъщност Бог ни е казал какво да правим. Бог ни е дал служение, Бог ни е дал задача. Някой път казваме, ама днеска Бог може да не ми е казал нищо. Ами, аз не вярвам, че не ти е казал нищо. Ако си чел словото, значи със сигурност ти е казал нещо. Но ако нямаш нещо, кой знае какво ново откровение, както в случая това беше пряко слово, това беше рема за Ной. Вършиш онова, което Бог ти е поставил като задача и продължаваш. И е нужно много вяра да се довериш на това слово. Защото в онова време, сега, ако предаваш Господ, дойде и каже, ще завали дъжд, да, по-странно. Ще завали. Само, че преди това, по Ноево време, преди това дъжд не беше валял. Тоест, това никога не се беше случвало. Земята беше, вода имаше и отгоре. И това никога не се беше случвало. И Бог идва и му казва, ще се отворят небесните простори. А това не се никога преди това не се беше случило. Как да повярваш на нещо, което не си го виждал, дори не знаеш как се случва. И Бог идва и ти казва, ще стане. И ще стане, ама аз как да разбира. Ето там е вярата. Да дойде Господ да ти каже нещо, и да повярваш, да приеме Словото, да застанеш върху това Слово и да стоиш върху него. Времето минава, хората ти се подиграват, посмиват ти се. Как можеш да вярваш на такива работи? Бе ти лута си, кога си виждал такова нещо? А ти стоиш на Словото. Иска се много вяра. Иска се много упование.
Иска се твърдост, както казах. О, всички тия неща от характера на Ной. И когато дойде времето и Ной устоя не с търпение, а с дълго търпение, когато Бог му каза сега, влез в ковчега, Бог затвори вратата, Божия гняв се изля извън ковчега. А уния, които бяха вътре, бяха спасени. Или, приятели, разбира се, ковчега на Ной е преобраз на Исус Христос. Мисля, че всички разбираме това. И всеки от нас, малко или много, да, както Христос изгради спасението ни на кръста, така и на нас е казано, изработвайте спасението си със страх и трепет. И всеки ден, ние като Ной, като синовете му, правим това. Времето минава, нищо кой знае какво в живота ни се случва, хората ни се подиграват, за да устоим обаче до край. Да устоим до онзи ден, в който ние ще влезем, вратата зад нас ще се затвори, тогава ще дойде време за Божия гняв, но за да устоим, ни е нужно твърдост, нужно ни е търпение, нужно ни е вяра. Погледни Ной. Погледни живота му. Да, и има защо той да придобие Божието благоволение. Има защо и днеска и ние да се получим от живота му, от характера му, от това, което той е извършил. Има на какво да се получим. Както казах, на твърдост, на търпение и на вяра. Вземи малко от там. Вземи от тая вяра. И ако днес се чувстваш като човек, който е на края на силите си, ако днес се чувстваш като човек, който ох, не мога повече, вземи малко от тая вяра, за да продължиш. Вземи от малко от тая твърдост, да не може те причупи света, да не ти причупва гръбнака, а напротив, ти да си човек, който влияеш на другите, не да ти влияят на тебе. Благословено да бъде името Господне. Сега ще се молим. В тая молитва, както искам да си спомним тия нужди, които почетохме, отново за това момче, което е загубил баща си, за Павел на 6 години с температура, за Исус с белия му дроб събира вода, да се молим за него и другите нужди. Нека се молим и за това, за устояване. За това да градим и днес още една града в този своеобразен Ноев ковчег. Още една града в спасението си. Да градим. Назидавайте се, казва словото, да зиданието идва от зидане. И зидай и днес нещо в твоето спасение. Няколко души ще помоля да ни водят в молитва, гласно в молитва. Брат Илиан, ако обича да ни води от Кокорело, добре дошли на групата от Кокорело, добре сте дошли всички. Бог да ви благославя. Чудесно е, че сте тук. Бог да ви благославя. Брат Илиан също ще помоля. Сестра Диана също. Нека се молим и нека стоим пред Господа. Отче святи, благодарим Те за днескашния ден, Боже, че Ти ни даде сила и живот, Боже, и святи и прави. Благодарим Те за всичко това, което правиш в нашия живот, Боже. Благодарим, че Те имаме, Боже святи. Благославям Те в името на нашия Исус Христос. Сега Те моля, Господи, за представените нужди, които бяха представени. Аз Те моля Те да дадеш отговор, Боже. Да помогнеш, Господи, да нормализираш, Боже. Това Те моля, Господи Исусе Христе. Благослови всеки един, който се намира тук, Боже святи и правени, който е отделил време за Тебе, Боже. Благославям го в името на нашия Господ Исус Христос, Боже. Моля Те, Господи Исусе Христе, покажи милост към Твоя народ, Боже. Ние знаем, че живеем в трудни, усилени времена, Боже, и последни. Помагай на църквата си, Исусе Христе. Нека да бъдем твърди, както Ной имаш Твоя характер, Боже, святи и праведни. Моля Те, Господи Исусе,
Нека да имаме вярата Божия святи и правени, като Ной Божия святи. Да имаме дълготърпението, като Ной Божия святи и правени. Благодаря Ти за това божествено слово, което си оставил на земята Божия. Той ни служи за поправление Божие. Божия святи и правени. Благодарим Ти, Боже. Не мога да изкажа, Господи, с думи, колко ми е радостно сърцето, че Ти имам, Боже. Ти си милостив Бог, Боже. Още веднъж Ти моля, Исусе Христе, за милост. Това Ти е молил, Боже. Дай ни любов в сърцата, Боже. Разбирателство, Боже, святи. Дай ни духовен растеж, Боже. Това Ти моля, Господи. И вярвам, че Ти това ще направиш, Боже. Благодаря Ти, Господи. И оставам всичко в Твоите ръце, Боже. Знам, че Ти ще бъдеш с нас, Боже. Благодаря Ти, Отче. Амин. Святи Господи Боже, в голямата и страшна буря, която дойде на земята, ковчегът стоеше твърдо и непоклатимо. Стоеше, защото преди това този, който го построи, стоеше твърдо и непоклатимо, хванат за Тебе. Ако и около него да беше буря, ако и около него да беше разврат, ако и около него да вилнееше грях. И сега, Господи Боже, виждайки, че днешния свят по много прилича на онзи свят, в който живееше Ной, защото и днес е пълно с грях, защото и днес всичко, което човек сътворява е зло и мислите на сърцето му са зли и всеки е забравил да обича, всеки е забравил какво е доброто. Господи, аз Те моля, направи нас, които сме тук, да стоим твърдо като Ной и да бъдем избавени от проклетията на този свят, защото края на всичко това е осъждение и краят на всичко това е смърт. Но ние се хващаме за Тебе, Исусе, който си източника на живот, който си извор на жива вода и искаме да дойдем при Тебе, Господи. Моля Те, не ни отпращай празни тая вечер, но нека всеки един от нас, който стои тук на това място, всеки един от хората, които слушат по интернет, Боже, нека всеки един наистина да се срещне с Тебе. Както говори на Ноя, така говори и на нас тая вечер в това време, Господи. И когато говори на Ноя, Ти говори как да бъде опазен живота му, какво да направи, за да бъде спасен. Така говори и на нас, Господи, защото Ти знаеш всеки го през какво преминава, знаеш всеки с какво се сблъсква, но се нуждаем от Твоите напътствия, Господи, и искаме Твоите думи на живот да дойдат към нас, за да научим пътя, по който да ходим, за да научим как да се обхождаме, как да съградим онова, което е за защита на нас, което е за опазване на живота ни. А Господи, сам Ти си казал, че за човека има много неща, които са трудни и невъзможни, но за Тебе няма нищо невъзможно. Затова предаваме Ти животът си, животите си и молим Те, Господи, Ти бъде Той, който ги съграждаш и съзидваш, така че да устоим на бурите в този свят, на съблазните, на изкушенията, на атаките, на греха, колкото и дълго време да трябва да понасяме, направи ни да бъдем силни и да устоим до края. Защото наистина, Боже, Той, който е постоянен и Той, който устои до края, Той ще бъде спасен. И Господи, в Словото Ти четем, че след дните на потопа Ти създаде нов свят и Ти даде втори шанс, Господи. Боже, хващаме се сега с благодарност за втория шанс, който имаме в Тебе и не искаме да го пропиляваме. Ние искаме да живеем на празно, но искаме над нас наистина да озари дъгата Ти, както озари в деня, в който Ной слезе от ковчега и Твоите обещания да дойдат към нас и да се изпълнят в живота ни. Обещания не за наказания, обещания за милости и благости, които Ти си приготвил за нас. Господи, докосвай се до нас, дръж ни в единство с Тебе и води ни и направи ни да устоиме до края и да наследим обещанията Ти.
А що се отнася до нуждите и проблемите, които се споделиха още в началото на службата там, от Анвона, Господи, ти ги знаеш до една. И познаваш хората, които стоят за тия нужди. Знаеш сърцата им, знаеш ставането им, лягането им. Словото ти казва, че ти си приброил космите на главата ни. Боже, прегледай с твоята бащина и любяща грижа над всяка една от тия нужди. И според твоята воля, милост и благодат, дай отговор. Така, защото тия нужди да послужат за прослава на името ти, за назидаване на нас, за радост на всички нас в тебе. И затова още веднъж да се насърчим, че нашият Бог е жив и царува довека. С това дразновение и с тая молба се оставяме в ръката ти. Боже, до края бъде с нас, до края в живота ни, до края в събранието ни тая вечер. Нека благодатта и милостта ти не се оттеглят от нас, а също така нека нашите сърца да не се отделят от това да ти следват. При святото име на Господ Исус Христос. Алилуя. Амин. Господи, благодарим Ти, че тази вечер отново можем да дойдем пред Теб. Благодаря Ти, че можем да Ти се поклоним с дух и с истина, както желаеш да Ти се покланят истинските поклонници. Моля Те, Татко, приеми нашето поклонение. Прости всяко едно беззаконие, всеки един наш грях. Моля Те да ни осветиш, моля Те да ни очистиш. Моля Те, Господи, силата на Твоето присъствие да бъде винаги с нас. Ти си казал, че там, където са събрани двама или трима в Твоето име, Боже, там си Ти посред нас. И аз Ти благодаря, че тази вечер Ти си тук. Ти си Бог, който чуваш нашите молитви. Ти си Бог, който виждаш. Ти си Бог, който чуваш. Защото Ти сам създаде и окото, и ухото. И аз Ти благодаря за това. Благодаря Ти, че Ти виждаш всичко, през което преминаваме. Че Ти си Бог, който състрадава заедно с нас. И Ти си Бог, който винаги ни даваш изходен път, защото името Исус е издигнато над всяко друго име, над имената на земните, подземните и небесните същества. И Ти, Господи, винаги ни водиш в победително шествие в името на Исус. Моля Те, чрез Святия си Дух да ни укрепиш. Господи, когато минаваме през трудности, когато минаваме през страдания, Ти искаш от нас да бъдем изпълнени със Святия Ти Дух. Искаш, Господи, Духа да не угасиме и тогава ще преминем през всичко и ще бъдем победители. Дай ни сила, Господи, да стоим твърдо във вярата, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, да не приемаме това, което е в света, да не приемаме абсолютно нищо, което не отклонява, Господи, от Твоята воля и от Твоя път, но да следваме твърдо Теб. Да гледаме на Тебе, Господи, и каквото и да се случва, каквато и буря, Господи, да вилнее, здраво да се държим на Тебе и да продължаваме да вървим напред, гледайки на Исуса Христа, който е начинател и усъвършител на нашата вяра. Господи, нашия поглед Ти желаеш да бъде винаги върху Теб, да не се отклонява към проблемите или към каквото и да е било нещо, но да гледаме на Теб и да продължаваме. Благослови моите брати и сестри, благодаря Ти за това, че можем да бъдем заедно, защото във всеки един от нас, който е повярвал, Господи, обитава Святия Дух, Ти ни направи храм на Святия Дух и ние можем да имаме, Господи, общение помежду си. Можем да се укрепяваме, можем да бъдем заедно, да се насърчаваме, Господи, във вярата и така да продължаваме, Господи. Молим Ти, погледни в нашите сърца, погледни на всяка една нужда, на всеки един проблем. И аз Ти моля да отвориш небето, Господи, и да покажеш милост на всеки един брат и сестра, независимо какъв е проблема, от какъв характер е. Ти си Бог, за Тебе няма невъзможни неща, няма трудни неща, Господи. Ти си по-голям наистина от всеки един проблем. Ти си Бог, който е мощен, Ти си Бог, който е величествен, Господ, който работи и днес. И в много от случаите, Господи, ние не виждаме с очите си Твоето работене, но Ти не продължаваш да действаш, Господи. Твоята ръка не се иска силата да спасява и днес.
Молям Ти, помогни да продължаваме да ходим с вяра, а не с виждане. Господи, това, което си ни казал, това, което си обещал, Ти си силен да го изпълниш, защото Ти си верен на Словото си. Ти изпращаш, Господи, Слово всеки ден към нас и то Слово, Господи, което никога не се връща празно. Както снега и дъжда идва и пада на земята и напоява и поизрастява трева, Господи, Ти праща Словото Си и то дава плод. И аз Ти благодаря за това велико Слово, което издигна над името Си и което го остави. Моля Те, давай ни огромен купнеж, Господи, да го четем, да разсъждаваме върху него. Боже, нека да разбираме Твоето Слово с разбиране, да го пазим в нашите сърца, Господи, и да бъдем християни, които да са пръчки на лозата, да бъдем плодоносни християни, така че да радваме, Господи, Твоето сърце, защото нашето желание и, Господи, Твоето благоволение да бъде върху нас. Нашето желание, Господи, да изпълням цялата Ти воля за нашия живот. Моля Ти, промени нашия характер, очиствай ни, премахвай това, което не Ти е угодно, това, което виждаш като неправилно в животите ни. Ти ни говори и помогни ни, Господи, наистина да гледаме и да следваме само единствено Теб. Защото Ти си този, който си пътят, истината и живота, и Ти знаеш пътя, по който трябва да вървим. Оставаме се тая вечер в Твоята ръка. Благодарим Ти за всичко, Господи, което си направил, което правиш и което ще направиш в нашия живот. Покланяме Ти се и Ти отдаваме наистина цялата слава и цялата почет. Цялата слава принадлежи на Теб. Издигаме Ти високо. Бъди на първо място, Господи, в нашия живот. И нищо да не допускаме, нищо и никой да не заема това първо място. Благодаря Ти за всичко. Амин. Съживи ни чрез Словото си, Господи. Словото е, което оживотворява. Словото, което вдъхва живот, дава живот, Господи, в нас. И тази вечер, Боже, когато говори Слово на някое сърце, Ти го оживотвори. Боже, вярвам, че Ти си говорил чрез Словото. Вярвам, че Ти си дал откровение. И Твоето Слово значи нещо за нас. Помогни ни да строим върху Словото Ти. Помогни ни по Твоята дума, Господи, да стоим върху Него и да строим върху Него. Защото всичко ще се разруши, всичко ще изчезне, но Словото Ти стои. Нито една дума от Него, нито една точка от Него няма да премине, без да се изпълни всичко, което си казал. Затова нека да изградим живота и спасението си върху Твоята дума, върху Твоето Слово. Да градим, Господи, с търпение и вяра. Да градим с твърдост. И без значение какво се случва около нас, да вършим онова, което Ти си ни казал и Ти си ни оставил като завет. Защото всичко друго ще премине. Молим Ти, Боже, увеличи и тази вечер вярата, която е в сърцата ни. Защото тя идва от слушане и ние чухме Твоето Слово. Нека вярата в нас да порасне. Вяра, с която да устояваме. Вяра, с която да живеем. Защото праведния чрез вяра ще живее. В името на Исус се молим. Амин. Алелуя. Ще хвалим Господа с една последна песен. Дискуса, който ще мине. Коя е песента? 628 песен. Дискуса, който минава петък вечерта, е изцяло за подготовка за строежа или разширението на църквата. Така че дискуса, който ще съберем в петък и събираме в петък, си отива за това. Нека да хвалим Господа с тая песен.
Слушай гласът Божий, ти очакваш ли Христа? Скоро Той ще дойде в слава, иде, иде вечния. Спяла дреха, чакаш ли да срещнеш Твоя Спас блажен? Иде, иде вечния му наближи. Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Църкво Божа, чакай спаса всеки ден. Ти напуснал ли си грях и всички земни суети? Дръжте здраво за Исуса, силен не да те крепи. Бога смело хвърли семето навред, скоро Той ще те възнагради в небе. Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Църкво Божа, чакай спаса всеки ден. Живея с песента, ще му пея, ще го хваля вечността. Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Господ иде, алелуя! Църкво Божа, чакай спаса всеки. Да живеем в очакване. И така, в неделя нашето богослужение е от 10 часа. Младежите в събота имат своето събрание от 18 часа. Пропуснах миналата неделя и средата да кажа, че тая неделя след обед от 17 часа ще имаме семейно събиране в църквата. Така че, разбира се, не само семействата са поканени, който е свободен. Така че в неделя след обед от 17 часа няма повод. Просто се съберем на свободно общение. Неделя след обед, така че всеки е добре дошъл. Нека се изправим, да завършим с една последна молитва. Ще помоля сестра Тони, ако обича, нека не води тая молитва.